Може би днес денят ти е започнал с обещанието, че този път всичко ще бъде различно. Направила си протеиново смути или кисело мляко с овесени ядки. На обяд си избрала пилешко с зелена салата. Отказала си десерта. Изпила си още едно кафе, вместо да хапнеш. Качила си се по стълбите вместо с асансьора. Дори си слязала няколко спирки по-рано, за да повървиш пеша. А след работа си намерила сили да отидеш на тренировка, защото си решила, че този път наистина ще бъдеш по-дисциплинирана. И въпреки всичко това, вечерта настъпва. Прибираш се у дома. Най-накрая сядаш. Напрежението от деня започва бавно да отстъпва. И точно тогава се появява онова силно желание за храна, което няма нищо общо с зелената салата, протеиновото смути или пилешкото, а те кара да мислиш за топла паста, бургер, пица или шоколад. Храни, които сутринта дори не си искала да погледнеш. Първо си казваш, че ще хапнеш само малко. След това още малко. После още една хапка. И без почти да усетиш как се е случило, вечерята вече няма нищо общо с глада, а се превръща в онзи момент, в който напрежението започва да се разтваря, заедно с всяка следваща хапка. И когато всичко приключи, вместо удовлетворение, остава тежест в стомаха, умора, чувство за вина и онова обещание, което вероятно си давала много пъти. Отутре ще се стегна. Ако тази история ти звучи познато, искам да знаеш нещо много важно. Много вероятно, проблемът никога да не е бил в дисциплината. Защото ако един човек успява през целия ден да избира по-лека храна, да намери време за движение, да върви пеша, да отиде на тренировка и въпреки умората да продължи да изпълнява всички свои задачи, той вече е показал, че има дисциплина. Истинският въпрос е съвсем различен. Защо същото това тяло, което през деня изглежда толкова организирано и толкова добре контролирано, вечер започва да иска точно обратното? Забелязала ли си, че през деня почти не мислиш за храна? А когато вечер най-накрая останеш сама със себе си, сякаш нещо се променя и започваш да искаш точно онези храни, които сутринта дори не си искала да погледнеш. И точно тук повечето хора започват да се обвиняват. Казват си, че нямат достатъчно воля, че са слаби, че ако просто се стегнат още малко, всичко ще бъде различно. Но тялото рядко работи толкова просто. То не взема решение само въз основа на последните 10 минути от деня. То събира всичко, което е преживяло, от сутринта до вечерта. Докато ти си отговаряла на съобщения, мислила си за срокове, сметки, грижила си се за семейството, решавала си чужди проблеми и си преминавала от една задача към следващата, организмът ти е използвал огромно количество енергия, за да останеш концентрирана и да успееш да се справиш с всичко, което денят е поставил пред теб. Именно затова толкова често не усещаме глада тогава, когато той се появява за първи път. Казваме си, че ще хапнем по-късно, изпиваме още едно кафе, довършваме още една задача, продължаваме напред. И дори не забелязваме колко естествено сме оставили собствените си нужди на последно място. Но не само храната остава за по-късно. За по-късно остават и емоциите, разговорът, който те е наранил,
имейлът, който те е напрегнал, тревогата, за която си решила, че ще мислиш утре, разочарованието, което си преглътнала, защото не е било подходящия момент да го покажеш, и онези моменти, в които си казала няма проблем, въпреки че дълбоко в себе си усещала, че всъщност има. Много често точно така изглежда стресът. Не като голяма житейска криза, а като един съвсем обикновен ден, в който всички са имали нужда от теб, а за теб самата отново не е останало време. И докато отвън всичко изглежда наред, вътре в теб тялото продължава да събира всяка пропусната почивка, всяко задържано чувство и всяка малка капка напрежение, защото неговата задача не е да те спре по средата на деня, а да ти помогне да продължиш. Но то не забравя, само изчаква. И когато вечер най-накрая се прибереш у дома, когато телефонът спре да звъни, когато задачите останат за утре и за първи път през целия ден останеш сама със себе си, тялото започва постепенно да отпуска всичко, което е носило през тези часове. Точно тогава много хора вярват, че са гладни. А всъщност това, което започва да говори, е всичко онова, което е чакало да бъде чуто. Вероятно си мислиш, че в този момент тялото просто иска храна, но много често то търси нещо по-дълбоко. През целия ден е работило така, че да ти помогне да се справиш с всичко, което е било пред теб. А сега, когато вече няма нужда да бъде в постоянна готовност, започва да си връща думата. Това е моментът, в който нервната система постепенно сменя своя ритъм. През деня тя поддържа вниманието ти, енергията ти и способността ти да реагираш бързо, защото така е могла да ти помогне да преминеш през всички задачи, срещи, отговорности, без непрекъснато да те спира с усещане за глад, умора или нужда от почивка. Но когато вечер темпото започне да се успокоява, организмът вече няма причина да задържа тези сигнали и започва един по един да ги връща на повърхността. Точно тогава много хора си казват: изведнъж огладнях. Но истината е, че гладът не се е появил изведнъж. Много по-често той е бил там през целия ден. Просто не си имала възможност да го чуеш. И ако към това добавим пропуснатото хранене, още едно кафе вместо обяд, или ден, в който си отнела на тялото си повече енергия, отколкото си му върнала, става напълно естествено вечер то да поиска точно тези храни, които носят най-бързо усещане за енергия и удовлетворение. Ето защо толкова рядко ни се приисква зелена салата вечер. Много по-често мислим за топла паста, бургер, пица, шоколад, сладкиши. И има още нещо, за което рядко говорим. Понякога това, което наричаме глад, всъщност е натрупана емоция. След напрегнат разговор, след ден, в който си се чувствала неразбрана, след момент, в който си премълчала нещо, което си искала да кажеш, след ден, в който си била силна за всички останали, но никой не те е попитал как си ти. Тогава храната се превръща в нещо много повече от източник на енергия. Тя носи усещане за топлина, за комфорт, за кратка почивка, за няколко минути, в които не се налага да решаваш чужди проблеми. И точно за това толкова много хора се чувстват спокойни, докато се хранят вечер. Не защото храната решава проблема, а защото за няколко минути най-после тялото получава усещането, че вече може да се отпусне. Когато започнем да разбираме това,
спираме да гледаме на вечерния глад като на провал. Започваме да го виждаме като сигнал. А всяко тяло изпраща сигнали с една единствена цел. Не за да ни накаже, а за да ни покаже, че има нужда от нещо. Опитай следващия път, когато вечер усетиш този познат импулс, да не бързаш веднага да се обвиняваш. Спри само за миг и си задай един различен въпрос. От какво всъщност има нужда тялото ми точно сега? Възможно е отговорът да бъде храна и това е напълно нормално. Възможно е да бъде почивка. Възможно е да бъде тишина. Възможно е да бъде прегръдка. Възможно е за първи път през целия ден някой да прояви разбиране към теб. А често може да бъде по-малко от всичко. И точно тук започва промяната. Не когато започнем да контролираме тялото си още по-силно, а когато започнем да разбираме какво се опитва всъщност да ни каже. Ако и ти усещаш, че вечерният глад е нещо, което се повтаря в живота ти, абонирай се за канала ми и остани част от тази общност, защото тук няма да говорим за вина, забрани или перфектни режими, а за това как постепенно да разбираме сигналите на собственото си тяло и заедно да променяме ритъма, по който живеем. Напиши ми в коментарите кога най-често идва вечерния глад при теб. Веднага след работа, след като всички у дома вече са заспали, или точно в онези тихи минути, когато за първи път през целия ден оставяш насаме със себе си. Ще прочита всеки коментар, защото вярвам, че когато споделяме историите си, много по-лесно разбираме, че не сме сами. И следващият път, когато вечер усетиш този познат глад, няма веднага да си кажеш, че отново си провалила целия ден, а ще си спомниш, че тялото не говори с думи, а за сигнали и че зад всяко негово желание почти винаги стои някаква реална нужда, която просто се опитва да бъде чута. Възможно е тази нужда да бъде истински глад, защото през деня си дала на организма си много по-малко енергия, отколкото си изразходвала. Възможно е да бъде нужда от почивка след часове, в които не си спирала нито за миг. Възможно е да бъде нужда от спокойствие след ден изпълнен с напрежение. А често е възможно да бъде по-малко от всичко. Следващия път, когато вечер посегнеш към храната, не бързай да се обвиняваш. Опитай първо да спреш за няколко секунди и си задай един различен въпрос. От какво има нужда тялото ми точно сега? Не защото този въпрос винаги ще промени избора ти, а защото постепенно ще промени начина, по който гледаш на себе си. Защото в момента, в който спреш да водиш война за собственото си тяло и започнеш да го слушаш с любопитство, се случва нещо много по-ценно от това просто да контролираш вечерния си апетит. Започваш да изграждаш доверие. А доверието не се изгражда за един ден. То се изгражда с десетки малки решения, в които избираш да бъдеш на страната на тялото си, вместо срещу него. Това не означава, че от утре вечер никога повече няма да ти се дояде шоколад или ще спреш да изпитваш глад. Означава, че вече няма да гледаш на тези моменти като на доказателство, че си се провалила. Ще започнеш да ги виждаш като разговор. Разговор между теб и тялото ти. И колкото повече и по-често го слушаш, толкова по-малко ще има нужда то да повишава гласа си. Защото тялото не се опитва да те саботира. То се опитва да те защити с инструментите, с които разполага. И
когато започнеш да разбираш неговите сигнали, постепенно започва да се променя не само начина, по който се храниш, а и начина, по който спиш, движиш се, възстановяваш се и посрещаш следващия ден. Това е причината в метаболитен рестарт да не говорим само за хранене. Говорим за съня, за движението, за дишането, за нервната система, за всички онези малки избори, които сами по себе си изглеждат незначителни, но когато започнат да се повтарят ден след ден, постепенно променят ритъма, по който живее цялото тяло. Защото истинската промяна много рядко започва с големи обещания. Тя започва с едно малко решение, което може да повториш и утре, и в други ден, и следващата седмица, без чувство за вина, без крайности, без битки със себе си. Ако това видео ти помогна да погледнеш по различен начин на вечерния глад, ще се радвам да станеш част от тази общност, като се абонираш за канала ми. И ако познаваш човек, който всяка вечер си обещава: от утре ще се стегна, сподели му това видео. Понякога точно една различна гледна точка е началото на истинската промяна. Благодаря ти, че остана с мен до края. 5 минути само за теб. Промени ритъма си.